Замисляте ли се как прекарвате 50 години от живота си, пътувайки по 1 час, докато стигнете до работа? После се занимавате 8-9 часа с абсолютно отвратителни буклуци. После пътувате още 1 час наобратно. Повечето от вас, да има и късметли, които не го правят това с пътуването. И така 50 години. За да изкарвате пари, които ги печатат от хартия, на практика не струват нищо. И целият един човешки живот минава по този начин. Във вършене на абсолютни безмислени простотии. И всичко започва от училище. Как може да е нормално да вкараш един млад организъм да стои седнал в една стая на лампи като някой бройлер? Цял ден на лампите, вместо да играе и да тренира. И да го караш да наизостява мъртви данни, които по никакъв начин не му развиват интелекта. Това е престъпление. И продължава простотията да се случва. И каква е целта на цялото нещо? Да има ботови за фабриките. Училището превръща детето в един бот, който после отива и се подчинява на системата. Доста крива работа. Ако имам избор, никога не бих си пратил детето в тази глупост. Аз самия ходих и учих в университет, което смятам, че беше огромна грешка, огромна загуба на пари и на време. Можеше много да дръпна напред, ако не се бях разправил с тези простотии. Голяма измама. Голяма измама. Осъзнаването на всички тия неща е първата крачка към промяната. Тъй, че всеки да си преценява и да си прави сметката.